Години наред българска фабрика произвежда килими за кралското семейство във Великобритания. Изпълняват поръчки за обществени институции, които идват от благотворителната организация National Trust, чийто почетен президент е крал Чарлз III. Значи, под негова егида 25 години работим, когато се събира комисия и решава, че на това историческо място килима е над 300 години. Има нужда от реставрация и когато вземат това решение, моят съдружник има група обучена, която прави тази дейност, реставрациите. Този процес на реставрация обаче продължава години и струва много пари. Това вече задължава организацията да не може да си позволи да го постели наново. Просто го съхранява за поколенията. В идеална, перфектна форма, реставриран. А на негово место постилат нашия килим, който го правим в рамките на от 3 до 6 месеца. Точно копия на същия килим, античен. Предварителната подготовка е от изключително значение, споделя Нино Парпулов. Начина на работа с National Trust беше: получаваме поръчката, взимаме дизайна, оттам ми изпращат извадка от 10-15 възела от всеки цвят, който е в килима. И казват, това са цветовете, това трябва да направиш. И вие тук трябва да направите абсолютно същите цветове? Абсолютно същите цветове трябва да повторя и да изтечем една мостра, с която тази мостра я пращам в Англия и комисията се събира, обсъждате и казват, да, това искаме. Удовлетворението от работата за институциите на острова носи обаче тъга за Нино и неговите колеги, защото подобни поръчки за възстановяване и възпроизвеждане на стари килими у нас от български институции няма. Няма никакъв интерес, нито от управляващи, нито от никой. И единственото място, където остана наш килим, е в Рилския манастир. Владиката гледа предаване по телевизията, свърза с мене и решават да възстановят стаята на Борис III, който е почивал там в Рилския манастир. Извикаха ме там на място, решихме какъв да бъде дизайна, направихме го, послахме го, сега в момента стаята се ползва от патриарх. Фабриката в Родопския град е сред много малкото останали в света, в които килимите се изработват изцяло ръчно.